Здравейте, а сега е време за поредицата ни, посветена на сценичното изкуство, като на кино. Бързам, веднага да ви кажа кой е наш гост. Това е Асен Батечки. А повода да бъде при нас е това, че утре, навсякъде по кината в страната, излиза новия български игрален филм «Сестра на Светла Цоцоркова». Здравей, добре дошъл при нас. Добре, заварил. А така, видях ти филмографията. Ти имаш повече филми, отколкото Даниел Дей-Луис. Над 60 филма на малки и на големия екран. Освен това ходиш по турнета, режисираш спектакли, играеш в тях, готвиш за следващата роля. Кога успяваш? Еми, то да я знам. Ние сме като децата, хората на изкуството, знаеш. Ние си играем. Както децата не се уморяват да си играят, така сме и ние. Да, но някои деца си играят и възрастните и харесват в това си качество, докато теб те харесват. Факт. Да, някои неща ми харесват, други не. Не е всичко. Не е всичко. Значи 60 роли не е никак малко. Да, но ако си говорим специално за кино, стойностните ми роли изобщо не са толкова много. От тия, те даже са много повече, те са към стотина, от тях 90 са такива някакви пълнежи, които съм се учил как да работя тази професия. Добре, имаш ли вече принцип, изграден вече толкова години си и зад камера, и пред камера, имаш опити с филма «Бензин» като режисьор. Имаш ли вече изградени критерии как да избираш ролите? Ходиш на кастинг или изобщо ходя. Кастинга не е за да проверят колко добър актьор си. Кастинга е да видят дали си пасвате с другите актьори, които ще играят. То и с бъдещата роля, бъдещия герой. Да, и дали ставаш за тази роля, дали си ти човек. То никой не те проверява колко добър ти си. Така че ходя на кастинг. Отказваш ли роли? Отказвам, разбира се. Вече и отказваме роли, така ли? Отказвам, вече да. Сме на това ниво. Ей, тази усмивка, като гледам се, пак тази усмивка, така леко наведена глава. Ишки пенизи. Нали, имаш пенизи, такива актьорски. Добре, повода да бъдеш тук, разбира се, филма «Сестра». Разкажи на зрителите, които им предстои да гледат, каква е твоята роля във филма. И как стигна до Светла Цоцоркова? Пак не мина през кастинг? Не, за тази роля май не съм минал на кастинг. Тя просто се обади. Да, Светла ми се обади да ме покани за тази роля. Не знам дали знаеш, но този филм си го е финансирала тя сама. Абсолютно сама. И на мен толкова много ми хареса цялата идея, че и казах, аз ще снимам без пари в този филм. Изобщо не искам една стотинка. Тя обаче каза, не, аз съм си направила бюджет и ми плати хонорар, който се равняваше на една десета от целия бюджет на филми. При вас визите така? Не, аз не говоря за това. Говоря за това какъв човек е Светла. Аз много я обичам и не, и мъжа, и в смисъл уникални хора са. Говори за професор Светослав Вчаров. Да, разбира се. Светослав Вчаров. Кажи нещо за ролята. Ролята е много забавна. Това е на един селски нерес. Абсолютно селски бекси там. Да, абсолютно. Такъв с супер високо его, който смята, че всичко му принадлежи така 50 км наоколо. Но в същото време е с много хубаво чувство за хумор, много нежен филм, много, много приятен филм. Играеш с млади, все още непознати актриси, освен с Светлана Янчева и да, но играеш и с Моника Найденова, с Елена Замяркова, нови изгряващи звезди на хоризонта. Да, много талантливи момичета, много талантливи. Стискам палци да продължа да се занимават с кино. Много се надявам, защото едната май не иска. Надявам се да не си ги притеснил по време да си. Не, никак. Въобще. Питай ги, ще видиш. Не съм. Напротив, аз помагам на младите колеги. Елена Сасирович ми гостува скоро, защото тя направи много роли в «Изкуство да падаш». Освен в «Мен, ме мислете» в сериала на BTV. Елена е страхотна. Страхотна. И кой сега? Моника не иска да играе, така ли? Да, Моника. Тя е страшно диване. За което много я обичам и нея. Тя е абсолютен хулиган. Бунтар. Краен. Тя, примерно, след този филм се татуира цялата отгоре додолу. Тя вече и по лицето мисля, че има някакви татуировки. Погледни какво лице е.
И според мен, и според Светла, ця... загуба за киното. Тя си решава. Не можа да мотивираш. С личен пример. Еми, аз си говорих с нея, но тя тогава ми каза, че иска да се занимава с анимация. С анимация? Да. Не да прави анимационни филми или да забавлява деца. Не, да рисува. Знаеш, че вече... Да, нямаш това преди. Да рисува, да прави анимационни филми. И дори не се провокира с татуировките, които имаш ти. Еми, де знам, тя мисля, че ти направи една от първите татуировки по време на снимките на сестра в Троян. И оттам се запали. Добре, накрая искам първо ти пожелая успех на филма. Благодаря. Което е много важно за всеки български филм. Премиерата му е празник. Да. Не го казвам от куртуаза, наистина е факт. Къде ще те гледаме скоро? Мене, навсякъде. това е ясно. Ти си навсякъде. На голям екран. На голям екран очаквам с огромно нетърпение филма на Светли Овчаров, който се казва Залог. Мисля, че се получи много, много добър филм. Там сме с Захари Бахаров, Динката, Иван Савов и още много хора. Играеш и малка роля и в... не си пропуснал и Стефан Командаров? Не, той Стефан не ме пропуска, да. Не пропуска. Слава Богу, все още. Много ти благодаря за това участие. Харесваш ли Спилбърг? Много.